Според мен араби, турци, кюрди, НАТО военни, саботаж правят НАТО военни, Иран и Турция участват тук в България. Казват Германия, Англия и Америка. Ама нямам просто представа. Воюваме срещу България. Араби, турци, кюрдите на турците. НАТО военни саботаж правят. Нещо да направим, че те да спечелят те с НАТО, защото им е паднала позицията. Иран и Турция участват тук с те кюргистанци, кюрди там, тяхните им нямащи. Да. Варна, някакъв бял Путин и Тръмп. Около Варна някакъв бял Путин и Тръмп имало. Да, американски, руски външно посолство. Бели нямащи цигани се наричат. Бели цигани някакви. Да. Иначе за Европейския съюз. Да. Добре, аз ще отивам да мия следващото видео. Да, имам да помия. Пимпи перки пълни ми правим. Ай.